През април 1876 година робското търпение избухва в масов бунт. Тогава се обръща нашата история. Благодарение на този героичен и трагичен подвиг, априлската епопея, днес ние съществуваме в нашата малка и свободна родина. Срещу въстаниците изпратена многобройна и многократно превъзхожда ги турска редовна войска и башибозушки отряди, които са нередовна войска. Въстанически действия има и в Търновски и Сливенски революционен окръг. Известен е подвигът на въстаниците от четата на поп Харитон, които 9 дена се отбраняват в Драновския манастир. В априлското въстание народът ни доказва, че не може да търпи варварство. Със своята кръв изпраща политическо писмо до Европа и останалия свят, с което да постави за разглеждане българският въпрос. Резултатът е налице. Година по-късно Русия обявява война на Османската империя. Навършват се 139 години от избухването на априлското въстание. Изоставени деца, без родителски грижи, поднасят цветя пред делото и подвига на българските опълченци. Така да има малко патриотично възпитание на децата, да видят паметника, да поставят цветя, така да се почувстват българи. Заради това го направихме днес.